Благодаря. Благодаря. Благодаря и аз, госпожа Екатерина Михайлова. След това ще чуем още някои от представителите на политически сили и на администрацията. Всъщност има представител на администрацията на Министерския съвет, който все пак повежда изборите и също ще бъде интересно да чуем нещата по това, където постъпват отчетите, на които се оказа, че не вярваме всички. Благодаря ви много. Аз поисках думата сега, защото след малко трябва да отидам да изнасям лекции. Просто ми идва часа за да бъда при студентите и затова съжалявам много, че няма да остана до края на дискусията, но колегата ми от ДСБ Прошков е тук, така че ще имам информация за това какво е станало до края на дискусията. Първо искам да поздравя Антоанета Цонева и института за това, което са направили, защото този доклад, както и доклада на ОССЕ, ако има политическа воля, ако има желание нещо да се направи и да се промени в посока на по-добро изборно законодателство, те са буквално един план, по който се тръгва и се свършва цялата тази работа. Едната част е законодателна, трябва да се направят промени в изборния кодекс, втората е работа в Централната избирателна комисия, третото е в рамките на изпълнителната власт в различните звена. Въпросът е има ли такава воля и аз имам тук известни притеснения и ще кажа защо имам притеснения. Не само за това, че няма днес представители на управляващата партия, от които най-много очакваме да чуем дали ще се съобразят и доколко ще се съобразят с препоръките, които са дадени както от доклада на ОССЕ, както и в този доклад, който днес ни е предложен. Причината, за да имам притеснение, е това, че когато разисквахме в Народното събрание доклада на ОССЕ относно изборните нарушения, решението, което беше прието, е много общо и мъгляво. Тогава имаше предложения, в които трябваше парламента да се задължи сам себе си в определен срок да извърши определени законодателни промени въз основа на това, което е констатациите и препоръките от доклада. Вместо да се приемат тези предложения, като примерно до края на следващата сесия, т.е. до август месец, да имаме готови вече промените в закона, за да има възможност за информираност, да има възможност за подготовка, да има възможност за един наистина процес изборен, който ще гарантира честно представяне на всички. Тези текстове отпаднаха. Остана нещо, пак ще кажа, много мъгляво. Комисията по правни въпроси в срок от 3 месеца да каже какво ще прави. Горе-долу това е решение. Ние тук в момента сме 3 души от Комисията по правни въпроси. До сега по тая тема не сме говорили, не е разисквано, не е влезло в дневния ред на Комисията по правни въпроси, а вече месец мина. Дано днешната дискусия, и аз се връщам на думите на Тони Цонев в началото, че са свързани с това решение на парламента, дано днешната дискусия да провокира правната комисия, и ние ще се опитаме тримата да наложим дневен ред в нея, поне да влезе като тема за дискусия, защото иначе просто на края на 3-я месец ще ни се предложи едно решение на комисията, имат си мнозинство управляващите, ще приемат нещо, но това не е смисъл. Дори да има добри неща в това проекто решение, което ще се предложи. Смисъл е да се дискутират, да се осмислят и наистина да подобрим изборния процес с яснота, че много дефекти показа провеждането на изборите, които бяха проведени по изборния кодекс, със знанието, разбира се, че бяха много сложни. И тук искам да кажа няколко конкретни неща извън това, което е написано в доклада и което в много голяма степен съм съгласна с него и не смятам, че трябва да губя време. Но има още няколко теми, които искам да им обърна внимание. Едната е тази, която я повдигна замминистър Вучков за регионалните преброителни центрове. Някои от тук стоящите знаят, че ние и в Демократи за силна България отдавна предлагаме тези регионални преброителни центрове. Още в миналия парламент внесохме текстове и сега също го поддържахме при работата на изборния кодекс и съм доволна от оценката, която чух сега от господин Вучков, че те са един работещ механизъм и дават един добър
една прозрачност на изборния процес при преброяването и пресичат контролиран вод, защото това е голямия смисъл на преброителните центрове. Тоест експериментът се оказа успешен. И в този смисъл е хубаво наистина да продължим. Аз разбирам страховете, ако направим изведнъж навсякъде такива центрове, дали няма да стане някаква беля. Има достатъчно време да се подготви и организира, така че да не стане беля, да се проиграе, ако трябва, на няколко пъти. Така че това е едното. Второто, което искам да кажа, е свързано с обстоятелството, че следващите избори са парламентарни. И ще бъдат проведени по начин, по който не са провеждани до сега. Използвам присъствието на Централната избирателна комисия да алармирам, че трябва много по-отрано да се започне подготовката и информираността както на участниците в този процес, така и на българските граждани. Какво имам предвид? За първи път ще гласуваме с преференции. Не просто ще избираме политическа партия. Ще имаме право да маркираме един от кандидатите на съответния избирателен район с знак и ако той набере 9%, това предвижда закона, може да измести подреждането, което имаме от партийната листа. Това отваря няколко въпроса. Веднъж информираност. Втори път организация по места. Трето, аз се питам колко време ще броят комисиите и кога ще научим резултата, защото може да има на места голямо значение няколко гласа. Ние знаем с преференциите, на опитите, които сме имали, а и с местни избори, че колкото пъти почне да се брои, всеки път различно излиза. За това го казвам, защото това ни предстои, а ние да сме го правили до сега. Освен това, така ще видим какво ще се случи, но ниските преференции дават възможност за голями битки вътре в листите, които ще се развихнат, което ще засили контролиран вод, но това е друга тема, тя е партийна тема по-скоро. Малко по-трудно можем да го прехвърлим на изборната администрация. По-скоро изборната администрация трябва да почне да се подготвя сериозно, своевременно, защото това ще бъде трудно гласуване и трудно броене. Ако хората пък и не знаят, че има преференции, че тя е само една, маса невалидни бюлетини ще се появят в изборния ден, което не е добре. Така че исках да алармирам за нещо, което ни предстои, не само това, което ни се е случило, защото мисля, че там ще имаме нови изненади, на които ще кажем, тези избори не изненадаха, не беше предвидено и защо така стана. И в тази връзка, пак понеже са парламентарни предстоящите избори, още веднъж искам да повдигна въпроса и в комисия съм го повдигала, когато сме го гледали, проблема с обжалването. Проблема с обжалването, особено местните избори, по-лесна работа. Обаче на парламентарните избори обжалванията къде само конституционни. Субектите не могат да участват. Трябва да се молят на някого, да му пратят, пък той да е евентуално пощенска кутия, защото знаем кой може да сезира Конституционния съд. Една от препоръките на ОССЕ беше това, че наистина не може да говорим за честен изборен процес, ако участника е лишен от възможност да обжалва изборния процес, а практически това се получава. Знае, че е свързано с промяна в Конституцията, но ако има натиск и има съгласие от политическите сили, не е много сложно да се направи точно в тази посока, защото тези, които ще влезнат в парламента, т.е. парламентарно представените, може би ще успеят своевременно да се организират и да пуснат жалби, да съберат съответните подписи 48 на брой от народни представители. Или пък да стигнат до някои от институциите. Но пък извън парламентарните, тези, които ще останат под прага, са тяхната работа още по-усложнена. Затова поставям този въпрос, който никак не е без значение, плюс още нещо от опита от миналите избори, защото смятам, че в изборния кодекс не решихме този проблем с обжалванията, доколко са стабилни изборните резултати. Не може да преключат изборите. И след това, да речем една година, да продължават процеси, в които да имаме неяснота какво е политическото съотношение в парламента
и може дори да стигнем до ситуация, ако това обжалване е до безкрайност и няма ясни правила, една партия, която е получила едно крепко мнозинство, след изборите, след обжалвания и както казах, всеки път като броим различно излиза, от обжалвания и промени в решенията на Конституционен съд и ЦИК, може в течение на времето да се загуби мнозинството. Знаеме на миналите избори как се промени бройката в броя народни представители. ГЕРБ имаше 116, станаха 117. От друга страна ДПС загуби един от мандатите. Това говори за нестабилност на изборния процес. Не, че не може да се обжалва, но трябва да има яснота до кога. Не може целият парламент, примерно, да бъде под знака, че някой ще реши да обжалва. Нали? В смисъл може да се седи органа в някакъв момент, който да реши да се произнесе доста по-късно във времето, защото Конституционният съд не е ограничен времево, дори и това. Да ме ограничете го. Благодаря ви много. Благодаря ви. Аз сега ще чуем госпожа Майова.